Заради аварията засегнат бе района на булевард България, както и улиците Освобождение, Гео Милев, Тодор Балина, Възрожденска, Елин Пелин, Любен Каравелов, Ниш Йоновка, Ангел Кънчев, улица Цветарска, Захари Стоянов, Хан Крум, Вела Благоева, Ален Мак, както и квартал Триъгълника. Местните споделиха, че водата на някои улици е спряла тази сутрин и са успели да си налеят на време, но изразиха надежда водоподаването в района да бъде възстановено възможно най-бързо. При нас сутринта спря към 5 часа. Живея на оборище 8. Успях да се напълна, да ви кажа, за туалетна, за пиене и това е. Ще чакаме да я пуснат. Долу горе в гаража съм сложил вода, имам. Запасили сте се? Да. Ама надявам се до вечера да се оправи. От водното дружество се извиниха за неудобството на своите абонати. Още от сутринта екипи на ВИК започнаха работа по отстраняването на аварията и след обяд водоподаването беше възстановено.